Какъв е този пясък? Аз си мисля, че сме на плажа. Тук плаче за прокуратурата. Донесъл ми е подарък и никога да не чувам повече от екипа някой да говорите тук, че Косо бил скрънзан. Уникалната потия. Той гол върви с букет цветя, може би кутия бомбони. Този калпазанин от Пловдив, който обърка към 76 мача, включително и то, за награда му дадоха Варна Левски Лудогорец. И ще му видиш простотията на този безкаберник и некадърник. Усъвършенстване за некадърници и нескопосаници. Бил го харесал Кашкай, вземи си го Кашкай в Унгария, в Румъния, къде иска си го вземи. То тиквеник. Знаеш кога ще играе Ботевраца така в друг път? Някой друг живот, то няма да е. Безспорно най-слабия мач на Левски началото на годината. Ерих Маркус. Удар на Маркус, гол! 80-та минута, Лудогорец е напред в резултата. Това не е вратарски гол, но вратара може да се намеси по-добре. Аз и снощи като го чух му казах, им да знаеш, че тази топка се вади. Гелосън, зализан, ето, младеж, ето. Този е пратен от господари и някой, които са му казали какво да прави. Целият футболен съюз трябва да си подаде оставка. Какъв фалс види? Какъв е този червен картон? Те само дете му фанаха ушите да го бият, бе. Нещастник, червен картон! Левски със сигурност ще стане шампион и ще стане с по-голяма разлика. От сега са 9, ще стане с двуцифрена разлика. Аз сега ти казвам, вие важен матч не сте спечели. Ще спечелим! Без важен матч вие добре, шампиони не може да станете. Безспорно. Война имало, не знам какво си. Те си правят каквото си искат. Танцуват си, развяват си коня из центъра на терена и ние се правим, че не виждаме. Аман, некадърници, безкаберници и мръсници. Здравейте, приятели! С поредния 56-ти брой на Сезам Вуцов Лига. Оцелих ли го е? Лига Вуцов. Аз ти казвам, като кажа Вуцов Лига, е Лига Вуцов. Като кажа Лига Вуцов, става Вуцов Лига. Няма, това няма с вас, няма оправие. Така че, ясно, че няма да се оцелиме, но вие си знаете, така че си гледате, каквото и да му заглавия да му сложим, си го гледате. Си е предаването на Вили Вуцов. Това е. Добре. Така че почваме новия брой. Интересен брой, предполагам, че ви бъде. Има доста теми за разискване по нашия футбол, който се случиха последните мачове от изтеклия кръг, пък междинен кръг и така нататък. Оставям си, аз ще си остава накрая от този междинния кръг, от последните събития от четвъртък, си оставям една вратичка и другия понеделник малко да вкараме някои неща, защото явно, че съм сигурен, че Явор не е можал да монтира нещо, което по-нататък ще стигнем да говорим. Времето не е стигнало за толкова кратко време, а и аз не мога точно да му ги кажа, трябва да го изгледам поне 2 пъти, за да мога да съм актуално точен в нещата. Така, давай, Явка, как си ги планирал нещата? Планирал съм първо да започвам с матч, който се игра в понеделник между Лудогорец и Локомотив Пловдив. Политино сега. Добре за Жулиан Лами. Той центрира Севи Идрис отблизо. Открива резултата за Локомотив Пловдив. Много добър матч за Локомотив Пловдив, които беха така изиграха един добър матч, добре подредени, добре организирани. Да, може би Лудогорец в някаква степен имаха инициатива, в някаква степен, но в никой случай Лудогорец нямаше някакво териториално голямо превъзходство над Локомотив в доста по-голямата част от матча. Може би накрая малко понатиснаха вече последните 10 на 15 минути, но през другото време положенията за Лудогорец бяха не повече от 2-3. Имаха ги, не да ги нямаха, но не бяха чак толкова много на това, което се очакваше. Че матчът е много важен за Лудогорец, че не трябва да се загубят точки. Преди на това, че Левски преди това беше драматично победил и разликата беше увеличена. Така или иначе, това е може би най-чистото положение според мен от това, което видяхме някъде към 60-та минута. Но не знам тук в репортажа, не знам защо до тук не виждам, но аз мисля, че Локомотив също имаха 2-3 сериозни такива възможности. А пак Локомотив на края на контратака при 1-1 имаха 2-3 ситуации, които могаха да се поздравят с изключително за тях на този етап, като не знаем какво се случи следващия кръг. Много важен матч. Ако Локомотив тук бяха вземали 3 точки, много близо щяха да се доближат до четвърто място, до зоната на четвърто място. Политино сега.
Добре за Жулиан Лами. Той центрира. Севи Идрис отблизо. Открива резултата за Локомотив Пловдив. Младо момче, браво. Аз се радвам такива млади български момчета, като вкарат голове, като Много играят атака, добре. хубав гол. Това е младо момче, виж. Даваха му шанс, напипа го шанса, защото някой каза, давайте им шанс, ама те трябва да си го заслужат. Нали? И като го заслужат, да го отстояват. Не могат да си мислят, че поне са българи, че поне са млади. Местото им е подарено. Той младеж, аз го гледам от началото на сезона, играе много добре. Всичките мачове, трудолюбив, работи, скорост, динамика, работи и стигна до този заслужен гол. Ерик Маркус. Удар на Маркус, гол! Страхотно изпълнение на нападателя на Лудогорец, страхотно изпълнение, който за жалост на нас лескарите трябваше да ни подскаже, че той изпълнител е добър, но той подсказа и на един друг човек там в жълто, че трябва да се нагърби, да измисли нещо в следващия матч. Но тук добро изпълнение. Какво да го коментираме? Някой ще каже вратарски гол, както този, както и другия. Значи вратарски гол, ако грешката е много голяма. Не е някаква чудовищна грешка. Може да се намесят по-добре. Виж, ако го върнеш и тук и на Локомотив, и на другия гол, виж, вратаря тръгва по-рано. Гледай, той прави крачка, виж, готов е, тръгнал е, но може би и на двамата, според мене, тук даже по-малко. Но на Светослав грешката, че скочи от едно место, според мене. Тук той направи малка крачка. Може би с една по-хубава крачка натам ще да я стигне. Но нека кажем да се отдаде заслуженото на изпълнението. Изпълнението е брутално добро. Стигнаха до Лудогорец до точка, нали, малко или много, но при всяко положение нека кажем, че загубата на 2 даваше така нужното спокойствие, според мен, за междинния кръг след това, който преследваше, да може Левски да бъдат много по-спокойни, по-уверени и наистина да се знае, че една загуба няма да се случи кой знае какво. Така че 12-те точки даваха основание на Левски да е по-спокоен и може би да вкара малко още по-голямо напрежение в лагера на Лудогорец, които по-скоро се доближиха до ЦСК, отколкото да се доближат до Левски. Но матч, който моите поздравления и адмирации отиват изцяло в лагера на Локомотив Пловдив и наистина за обществеността сензация, предвид на няколко грешки преди това, че Лудогорец ще се направят така сметката и равносметката, че такива мачове не трябва да фърлят на наш език казано гелета. Фърлиха още едно геле, не беше очаквано, но се случи. Вили, дай да ходим към мачовете, които се играха от междинния кръг в първа лига. Давай да почнем от вторник. Спартак Варна посрещна Монтана вкъщи. Аз не догледах целия матч, имах някъде къде ходих, ходих на някакъв друг матч, нещо, какво правих. Гледах първите, примерно, с 70-75 минути. При всяко положение инициативата беше в отбора на Спартак Варна. При всяко положение. Това положение е малко случайно, но положение. Добро спасяване на вратара на Монтана, който така запази вратата си. Ето и в тази ситуация. Нали? Но виж, отвратително състояние на стадиона. Да, смисъл. Отвратително. И Фратер ще играе Б група тук. Отвратително. Какъв е то пясък? Аз си мисля, че сме на плажа. Толкова пясък има в наказателните полета, че направо е... После на този стадион е ужасно. После на Тича гледах мача между Черно и Арда, беше отвратително с този пясък зад голината. Тук плаче за прокуратура. То, който ги направи тия нови стадиони, да отиде да види как са направени. Защото се гласуваха едни пари. Къде отидоха тия пари за стадионите? Аз имам информация къде са отишли. В Меси Джоб. Значи тия хора, дето трябва да разследват. Ама и клубовете да си писнат. Да си писнат и Спартак, и Черно море, и всичките. Да си писнат и да кажат, чакайте бе, с колко пари. Да не ти казвам, че така схемата беше преди това стадиона в Русе. Помниш го, дето се покаха едни телове мрежи? Аз бях в Габро, горе-долу имам информация, че в Габро са опитали да я направят тази тъпотия, но там местните хора с много труд и усилия са спасили ситуацията. В Монтана е такова състоянието. Фърля се, вместо да се фърли
Първо качество, глина, пясък и така нататък, съвсем друго. Фърля се тук, този пясък са го вземали сигурно наистина от плажа. Да. Почвата, то всичко, виж, всичко си има качество. Първо, второ, трето. И като са ти дали пари за първо качество и слагаш четвърто и запазиш цената да отива някъде другаде, такива са игрищата. Затова от тук нататък вече всичките клубове, които получават някакви помощи за изпълнение, не да козируват и да кажат, то ще ги прави, а да си ги правят сами, защото това е състояние на Спартак Варна, е горе-долу нов терен. Погледни го в какво състояние. Какъв футбол да играеш? Плажен футбол. Тук има един червен картон. Костадин Илиев надигра от Тайлсон и нерви между двамата. Червен картон за Тайлсон. Абсолютен червен картон. За мен е безспорен. Има някакви претенции от хората от Спартак, че трябвало па на другия да покаже, па на третия да покаже. Червен картон безспорен. Ето, удара, той се вижда. Коментар има ли според теб? Не, няма, удар си. Ма те искат, че имало провокация, че той нещо... Ма провокира го, да бе, ама... ама не го ударил, не е направил нищо. Провокацията е нормално, е да получи ето. Виж, жълтия не прави нищо, гледай се. Да. Нито нарушение е направил, прескочи го даже. Прескочи го, виж, запази го. Нещо му каза. Да, допре се главата, но това е жълт картон за играча Монтана. Да. Няма удар, няма опити за удар. Да. Нормално да е жълт картон. Не смятам, че Спартак са ощетени с каквото и да е тук. Лошото е за тях самите, че този го долу в краката го удари, видя един път и втори път го удари. Да. Получават вече 3-4 картона. Като имаш напред, ние тук коментирахме в предното предание, че има един червен картон на Гънчо спестен срещу Локомотив Пловдив. Нали? Нека играчите на Спартак малко да си направят самоконтрол, не да се сърдат на той на оня, а да имат, знам, че имат желание да победат, имат желание да не изпаднат, да спасат отбора, ама не трябва да се минава границата. Когато минеш границата, нормално е. Аз мисля само, че единствено, че червения картон на Димо Кръстев в предния кръг в Кърджали е сериозно пресилен. Така мисля аз. Но всичко друго си е в рамките на нормалното. И виж, това е безумие тук на Монтана. 90-та минута. Нека кажем първо, че Монтана цял матч нямат положение. Значи Монтана отиват, 0-0 не те устроива, хора. Вие сте много назад. Вие имате единствен шанс да победите Спартак, да излезете някъде да се доближите. Не само това, те заспаха и накрая. Да кажеш, че са били в някакъв натиск по ден накрая и са заспали окей. Ама това е някакво, как да кажа, заспиване. И дойдоха до ситуация, в която беха наказани в 90-та минута, но 5 мача, 0 гола Монтана, аз не виждам как се спасат. Аз не виждам как се спасиш. 5 мача ти нямаш каран гол. Една точка за 5 мача с едно 0-0 пикливо, с извинение, и 5 мача да си 0-0, не е добър атестат за отбора и потъват. Монтана видимо потъват. На мен ме изненада, аз не съм гледал след този матч отзивите. Честно, аз не си позволявам всеки път да ги гледам. Но отзивите с миналия матч ги гледах с Ботев и техният треньор каза, ние напредваме. А къде бе напредваш, бе, човек? Аз не знам къде напредат. Да не мога да биеш удар, не знам. Може ли да извади статистиката от този матч? Мисля, че Монтана първото по време със сигурност нямаха удар. Това го видях на екрана. Статистика, удари към вратата на Спартак 18, на Монтана 4. Това са към вратата. Значи второто, ама нямат в очертания. Точни удари имат един някъде. Някъде второто по време са. Да. Аз говоря за точни удари. Да, Спартак имат 4 точни удара. Не е окей. Как да се вкара гол, как да се вземат точки, не знам. Според мен Монтана потъват, Спартак правят опити да се измъкнат, но и те са много далече. Нали? Много важна и ценна победа, защото смятам, че тия точки са им безценни, но още имат да трупат активи, да играят по-добре и да трупат точки, в смисъл да трупат победи. Те направиха 1-2 равни мача, но тук беше важно да се измъкнат, да не е пак равен, защото равния е загуба на още 2. Нали? Когато вземеш точка на Черно море, една е добре, ама вкъщи срещу Монтана една не е нищо. Важна победа и така Спартак има дух. Важното е, че Спартак има в клуба Спартак има живот. Имаше и хора на трибуните да ги подкрепят. Имаше и, имаше живот. Виждаше се, че клуба не се е предал. Нали? Така, това е моето мнение, което е хубаво, което е позитивно примерно,
За разлика от една Стара Загора, Берое, там виждам антидух. Къде е Косио, бе? Мила, бе, Косио. Косио си е дошъл, приятели, от Шри-Ланка. Късмет, фанало го е малко преди кризата, обаче се кри тук. 10 дена почива, отслабнал. Донесъл ми е подарък и никога да не чувам повече от екипа някой да говорите тук, че Косио бил скрънза. Дай си ми подаръка, хората да видят, че си ми донесъл подарък, бе. Ти ми го показа, аз ти казах, ще ми дадеш в ефир. Ето. Мерси, Косинка. Мерси, брате мой. Да си жив и здрав. Синьо. Не само, че синьо и е марка, да мислите, че Косо си е купил от преоценени стоки за 1 лев. Знае, че... Косе? Чистак бърцак. Топ! Тази е топ. За разлика, напомниш ли Явропи бомбони донесе предния път? Твоите знам. Ма чакай, Косе, аз подарък имам ли? Не бе, какъв подарък? Защото ти тук ни казваш колко много си работил, аз имам едно клипче и ако сега го покажа на хората, Косе, прецени си дали да показвам компромат или ще имам подарък. Има подарък. Добре, няма показвам тук. ето си ми е моята риза. От Косо другия път съм с нея, си я изглада да си я оправя. Мерси, Косе, да си жив и здрав и добре дошъл. Така че екипа ни вече е в форма, в топ форма. Не, че Нати не го замесва много успешно, напротив, ама сега вече ще могат да си играят и те къспас. И те могат да си подават топли. Да. Давай сега. Давай, Берое и Славия. Следващия матч, който си игра. Това за разлика от Спартак Варна, това, което ти казах в отбора на Берое, нещо не виждам духа. Нещо Берое са ми, как да кажа, мътна Индия. Значи Славия не само, че ги надигра, че ги победи, ами ги победи ги убедително и ги надигра категорично. Двете неща. Ги победи с 3-0, което е изключително убедително, и ги надигра категорично. Имаха си още положение Славия, държаха темпото, държаха инициативата. Един много добър мач за отбор на Славия, който до тук не показваше изгледи тук е един отменен гол, който е за сантиметри. Гола на Гърмуш е страхотен удар. Това е малкият син на Пепи Шопов, който направи страхотен дебют. Браво на това момче, аз го поздравявам. Дай Боже да израства още, да направи още по-добри мачове, като за дебют, перфектен дебют. Не е добър, а перфектен. Връща към Балов, той решава да стреля, получи се рикошет, 2-0. Тук е късмет обаче, защото вратарят се беше позиционирал добре, но този рикошет... Да, тя го удари в корема. Ама те инициативата, вижте, преди това отмениха гол. Аз се го спорвам, просто е късмет. Въпрос на време беше, кога ще дойде втори гол, евентуално трети и така нататък. Просто нещо, го и третия гол, хубав на бал в близкия гол. Вратара спасява до сега всичките мачове Берой. Нека кажем, че за мен до тук героя на беройския отбор е вратара. Той е поредица от мачове спаси, но пак се връщаме на тема, която не искам да я джвакам едно и също, да не кажа, той е една и съща дъвка, колко пъти мога да я преджвака. Такъв Берой с 127 чужденци на терена и около терена, аз не го прием за Берой. Аз имам така, как да кажа, атестат за марката Берой, за един сериозен български клуб с много сериозни играчи, с база, с потенциал, футболен град, който на този матч показа, че пътя, по който върви, не е той, виж колко още положение изпуснаха. Този вратар Кардел, добро виж какво спаси, гледай, тук спаси първото, стана много бързо Евала, за което и помогна, накара Гърмуш, затвори му вратата да бие в град. Нека кажем, че перфектно съдейство на Давидов. Видях червения картон, си го даде сам, без варове, без марове. Перфектно съдейство на Георги Давидов. Един от добрите съдии, аз не мога да разбера, този един от добрите съдии, който се знае, че не може никой да го нападне, не му дават мач Левски ЦСК, Левски Лудогорец. Не ги разбирам тия неща. А дават на този Гелоса, ние да не го говорим, като дойме след малко. Давай нататък. Следващия матч, Ботев Пловдив, съживяват се лекичко. Добър матч. Аз мисля, че Ботев Пловдив заслужено победи. От това, което аз видях, септември не можаха да се доближат до представяне. Въпреки, че първото по време септември има две чисти положения. Първото по време септември има две ситуации, които спокойно могат да вкара гол и да прати мача в друго русло. Ако септември поведе, както поведе срещу ЦСКА, матча ще бъде в друго русло, но така или иначе не отбеляза гол. Ботев също имаше тук една-две полуситуации, които
може би, това е може би най-абсолютно чистото положение. Това да е виж, топката е скачена на главата му, той, въпреки че малко му дойде, малкият нападател, който е там от школата, аз си го поздравявам. Аз искаме такива да гледам. Кеф ми е да гледам такива, честно дума ти казвам. Кеф ми е да гледам. Няма значение. Даже и по-слабо, някак си като че ли и по-слабо да играят сме готови повече да им прощаваме, отколкото уникалната потия. Не, така грешка. Гола на септември е уникалната потия. Тъпотия на тъпотиите. Световната потия. Гол е подарък, армаган. Така наречения армаган. Това е... Този гол върви с букет цветя, може би кутия бомбони. Нечувано нещо. Вратаря е сложен на позиция, дет нищо не може да реагира, нищо не може да направи. И Янко нищо не може да направи случай. Грешка на Балоренски, случват се такива неща в футбол. Лошо е, когато ти се случат на твоята глава и се случат в такъв неподходящ момент, защото матча, както имаха някакво преимущество Ботев, така може да си отиде на 0-0. Можеше, казвам. Да. Защото ето много бързо и втория гол и от тук насетне вече матча. Той се катастрофира. Матча за 2 минути. Няма засада. Умело действие на нападателя, който вкара топката на вратара под краката, не под положа, под краката, намери мъртвата точка. Там има една мъртва точка, ако я намериш, ако оцелиш е добре, ако не оцелиш не е добре. Но той оцели просто и затова добър гол. И отиваме във Варна, където Черно море посрещна Арда. И тук имаме много какво си говорим и с тебе. Виж, какво да говорим, приятелю? Черно море, трети матч в домакинство, трето 0-0. Резултата говори само по себе си. Значи ти знаеш, Черно море беха една крепост, където побеждаваха, където те за един сезон, за цяла календарна година футболна, примерно първи сезон и втори, имаха един, максимум 2 равни мача с някои от силните, евентуално ако дойде да се измъкна Левски и Цеска. Лудогорец, Левски и Цеска. Сега, когато си приел в 3 поредни мача Спартак, Варна, Ботев, Враца и Арда Кърджали, отбори извън първата осмица, на етапа на който са, и не мога да вкараш 3 мача подред гол, значи атестата за това, че нещо не е добре, безспорно, аз мисля, че те виждат. Аз мисля, че в Черно море и в клуба и привържениците, убеден съм, че Илян е достатъчно добър треньор и си е направил анализа. Вижда, че сега не знам коя е причината. Дали потенциал е много нисък, дали нещо друго има нарушено вътрешно, не бих могъл да кажа, но според мене потенциал, особено в атака на отбора, не е това, което беше до сега всичките преди. Дори есента имаше по-голям потенциал в атака. Нямат под нещо, не атакуват добре, не създават положения. Нали, преди отидеш на тича, те затворят, те загазат, те замачкате за едно по време, поне 2-3 положения. Като не стане първото, второто вече те заградат и да направят 5-6, нека да го падне. А тук и в 3 мача хич не си личеше и не се вижда, че Черно море му вкара гол. Още първи мач с Спартак, 10 човека, нищо второто по време. Имаше някаква ситуация там първото по време. Второто по време нищо. С Ботев Враца имаха 3 пъти повече положения от Черно море, имаха 1-2 полу, Ботев Враца имаха 2-3 чисти и още 2-3 полуположения. И тук матча с Арда, даже като погледнем, нали, просто и на края на матча и късмета ги спаси, защото има един гол, който е с минимална засада, там един играч. Първото положение, което е спорно, е това... Не е спорно, нищо спорно няма. Връщане към вратаря. Аз ще кажа, кое ми е странно, защо вратарят на Арда Анатолий Господинов няма картон в тази ситуация. Значи я попитах, аз като тебе смятах. Да. Значи казва се, че това правило, че не мога да играе с ръце, се оказва, че е правило против бавенето на играта. Аз бях убеден, че той вече трябва да е, играйки като полеви играч, трябва да получи поне жълт картон, за това, че спасява чист гол. Значи питах съди и каза, че не е така. Питах и то видни съди. Ако те са ме излъгали, аз лъжа хората тук, но питах 3 добри съдии от миналото, които са добри съдии, мои приятели, ги питах според тебе така, не е ли това между жълти или червен, какво е задължително няма, казаха, че няма картон. Така е правилно. Значи бях убеден и аз като тебе, на секундата, още по време на матча въртях, още тук въртях. Да питам, защо няма картон на вратаря. Това е чист гол. Разбирам вратар да хване някакъв. Така е, обаче няма значение, няма от това значение. Каза, че като я връща с крак, вратар няма право да лови с ръка. Дали е гол или не. Казвам ти какво ми казаха. Да, просто ми е странно това. Питаш ме, казвам ти какво ми казаха. Аз като тебе също казах, той спира на гол линията. Тя е гол от гол по гол. Ако не се ли брой вече той, че е полеви играч, как се тълкува, казаха ми, че не е картон. Твърдят ми, че не е картон.
ако се прави, Но и това положение Черноморец да не го вкара, в смисъл... трудно се вкара. Тя не е толкова лесна. Не да мислиш. Като се наредат 9 човека, си чуеш къде да я промушиш, мога да я вкара 50-50 е тук, да знаеш. Значи гола тук е 50-50. Точната дума. Сега си го гледаш от твоята гледна точка. Ако си Аз ти съм напада, гледал- той ти се наредат 10 човека Да, на бе, аз съм голията гледал моята точка. и знаеш, че ще ти тръгнат в краката и си викаш всякъде леко ли да я бият, да я насочали, с всичка сила ли като да я чубан гръмнат. или да я изритат, да. Почваш размисли и страсти. В тия една минута, докато се бие този фол, си точната дума и гледаш. И ако успееш някъде да я промъкнеш, нали, с... лошото е, че изпълнението, просто самото изпълнение, аз не видях Васко Панайотов ли би, кой би удара. Дет се фана за главата, не е Васко. Не е Васко. Васко, кой е това, не знам. Не знам кой е. Аз не го видях. Както и да е, идваме на отменения гол на Арда. Значи тя е абсолютна засада. Но късмет е, че Пламен спаси тук удар на Карагелен, може да е гол. Да. Пламен спаси нечувано положение. Да. Според мен това е положението на кръга, което спаси Пламен. Защото той Пламен беше спаси тежък удар, който и се фалцира малко и го фана, виж, той тръгна в крачка наляво, надясно, Да, точно ще сложи кажа, ръката, че Пламен невероятен беше в рефлекс. крачка. Но ако погледнеш после този нападател на Арда, още малко го върни само от начало. Този, който вкарва гола, ето този, тук той може да се спре за секунда, може да се ориентира сега, той вижда цялата линия, вижда ги, той малко като неориентиран човек, пуска още да виж. Той продължава, тук ако забави крачката да се огледа за линията и прави гол. Дали е спрял на едно, късмета е, че топката отиде после удобна за него, той всичко му прави. Виж, когато топката отиде в него, даже да ти кажа, че и на по-назад да е, може да се спре с гърди и да я вкара, гледай, тя отива, оп, всичко мога да направи. Да. Той се фърля там, но той ако е спре с гърди, он не се фърли, той ще е набута. Късмет, че този играч е в засада. Просто е сериозен късмет за Черноморе, защото виж коя е минутата. 89-та. Виж, ето къде ти говоря. Той продължи движението си и отиде в засада. А може спокойно да се спре една крачка. Спокойно може да се спре и да реализира гол. Има едно нарушение, което аз не разбрах какво даде съдята. Тук има фаул, който, както си го говорихме с тебе, е безспорен фаул. Не, той не е с фаул, това е жълт картон. Да. И той виж къде е пред него. Той не давай сега, като си сигурен, че няма фаул, и ако не го е ритнал, за какво спираш играта да го лекуваш? За какво спира? Ти си не... Той виж, на мига свири. Да. На мига. Не е да кажеш, да изчака то да лежи минута, две, другото. Ако няма контакт, значи е жълт картон за симулация. А ти какво даваш? Спорна топка. Гледай, аз за мен контактът тук е безспорен. В опорния му крак. Удар пред него, виж го къде. Върни го малко да виж. Върни малко само да... Ето го. Виж, на 3 метра. Също когато другата камера, то се виждаш там. И да ми свириш някакви тъпоти. Него къде е? Но този е след 2 дена, ето да те питам. Този калпазанин от Пловдив, който обърка към 76 мача, включително и то, нали, колкото можа да обърка, за награда му дадоха Варна Левски Лудогорец. И ще му видиш простотията на този безкаберник и некадърник. Класически некадърник. Кристиян Колев. Кристиян, класически некадърник. Той е ходил на курс усъвършенстване за некадърници и нескопосаници. Нещастник. Учител по физическо. Учи ама първи до втори клас, повече не, защото ще объркаш там децата. Завършено. Бил го харесал Кашкай. Вземи си го Кашкай в Унгария, в Румъния, къде иска си го вземи. То тиквеник. Давай нататък. Така и отиваме на ЦСК. Ти си го коментира. Не бе, ти си го коментира. Какво я коментирам? Не искам аз да коментирам. Слаб мач за ЦСКА, Що? много мъчно. Защото очаквах, че след издънката с септември ЦСКА ще покаже наистина друг футбол, друго лице ще натисне Ботев Враца, а се оказа, че Ботев Враца си имаха положение. И не можах ЦСКА да направи този натиск. И след като предния кръг си загубил си почвата под краката си, трябваше да излезат с съвсем различна нагласа, да излезат и да прегазят Ботев Враца. Когато имаш претенциите, че си ЦСКА, защитаваш марката ЦСКА, не може да дойде на твой Ето стадион. имат положение, бе. Имат положение, ама все пак победата беше много мъчна, защото ЦСКА положение имаше. Но завършващата фаза много пропуски. Един въпрос само искам да те питам. Питай ме. От кога почнаха на контролни мачове да се продават билети?
Защото този матч е бил с билети. Ма това и вчера ми го каза, и да ми го каза. Абе, какво да ти го казваме? Не, те сраме, ти не видели, че по един момент и двата отбора тъкуха една врата. Бе. Ти не те ли е срам да правиш анализ на този матч? Не те ли е срам? Аз ако съм на тебе, ще мълча, ще кажа, дай да мине. Ма как ще ме срам да коментират ЦСКА? Погледни ги, че те се чудат. В белите имаше 4-5 чуда, се чудеха как да се обърнат някой да си е усучи отзаде. Какво мекаш? Ти не гледаш какво... Знаеш кога ще играе Ботевраца така в друг път? Някой друг живот, то няма да е. А тия път червените не можаха да разберат, че вратара са го вземали на автостоп и трябва да оцелят вратата. Вратара правеше чудеса, храбрости. Аз не му се сърда на момчето, защото съм сигурен, че явно, че това са му уменията. Но те не можаха да се оцелят. Гледай, той е на празна врата, те се дърпат, половината се дърпат, отиват командировка. Просто несериозни отигравания в не е несериозно, бе. Не е несериозно. Това е... Несериозно е срещу този отбор на Ботевраца. В смисъл, твоите думи отбора за на приятелски Ботевраца е много мачове... добър. Това матч аз ще не кажа го пък коментирам. мачове на Левски, които бяха приятелски мачове. Виж. Герой в мирно време. Браво. Скъса ги. Вкара си гол. Аз не съм убеден, че той е вкара първа тика. Аз си мисля, че Белия май го удари по главата. Значи гледа го поне 20 пъти и не мога да убеда Белия ли го удря или червения удря с глава. Значи аз моето мнение ти казвам ти го. Гледа го и нито една камера не можа да видя, ама ясно и точно кой от двамата удря топката. По-скоро червения. Обаче сега ако видиш от задната камера, ти се струва, че е Белия. Но от тази, която в момента гледахме, аз речи, че на Годой го... Ама гледай само задната, ще видиш, че ще се струва, че Белия. Да, ако гледа задната, ще си виждаме. Ето в случая виждаш. Ами не виждаш. И двамата са... Виж и му и на Белия главата къде. Да бе, така е бе, спорно има. Аз също по-скоро може би е Годой. Сигурно е Годой. Но това, което гледа като повторение, мъчи се да го видя 10 пъти кой точно удари. Аз за твоите твърдения за приятелски матчи и такова не се съгласявам. Аз не говоря нищо, аз нямам твърдения. Аз твърдения нямам. Дай да се разберем, не ми вкарай мнение. Аз казвам, така ми се иска да питам, когато се играят контроли, продават ли се билети? Просто това попитах, па ти си прави изводите. Аз твърдения нямам. Аз питам просто. Не искам да коментирам ЦСКА, ето да не кажете, че съм лош, крив. Аз за мен този матч не трябва да ти носи никакви изводи и никакви атестати. Този матч. Предните матчове, този матч, да правиш изводи от този матч. Аз мисля, че Ботевраца в такова състояние, каквото беха оня ден на Василевски, до края на първенството няма да бъдат. И въпреки всичко, пак ти си монтираш, какво ти е кеф. Мартин Петков взе сам ще вратара в 10-та минута и матча отиваше по някакъв друг начин. Малко по-голяма агония щеше да има. Да беше вкарал. Его, виж какво е. Всичко точно. Вкарай бе, Мартин. Аз не казвам, бе, чакай. Кой каза? Той си е виновен. Или, примерно, добрата намеса на вратара е помощта. Няма какво да коментира. Наприказа се, давай нататък. Локомотив София победи Добруджа вкъщи. Значи признавам си, че предвид на това, че ходих на мача в Разград и пътувах, не можа да гледам, нито миг не можа да гледам. И с нощ, предната вечер се прибрах посред нощите, не можа да го гледам. Видях само набързо головете. Дженчето ли е това? Да. Кажи ми, защо е този червен картон? Не знам бе, къде е този червен картон? Какво нарушение видя? Аз тук не видях нищо. Къде видя ритане без топка? Аз тук не видях въобще, жълт картон не виждам, камо ли червен. Да. От това, което виждам. Да, това е. Не съм гледал матча, видях го само това положение картона, но за мен това картон червен специално не е. И това, което виждам, аз също не съм изненадан. Ще чакаме анализите, правят много и анализи вече на всички съдийски решения, ще чакаме. Не съм, сега виж, да коментирам трябва на сляпа баба. Това, което картинката ни показва, не показва нищо. Спас Делев. Абсолютно сам Доминик Янков. Възможност за Доминик Янков. 1-0 за Локомотив. Това се казва гол Караменьол. От тук, от сам, от там. Доминик. Отивам на Доминик. Доминик и на Герена игра добре. Виж. Поесия. Опита се, да. Обърна се. И я вкара, точно намери проулката. Това деца говорим, я вкара в проулката, там където е най-добро. Това е недопустим гол за отбора на Добруджа. Да. Не може от корна да се подредят, да не знаят как са, какво са, що са. Те някаква смесена зона играят. Едни са в зона, едни са персонално. Нищо. Едно голямо нищо. Голяма тук детинска грешка на отбора. Виж, тя ако мине на тия двамата, по други двама има отзаде. Така изваде на топката, пусни да видиш, то ако не оцели черния. Тя отива в този други отзад на двама Дуспата. отзаде.
Ако той го премине, той може да вземем отзад, има нови два. Не. Подредбата в защита, така сгушване, както наричаме, това е зонова безотговорност. Там сме, ама все едно ни няма. Всеки разчита другия, аз да скоча, па той що не взема. Сега втория, тая зоната между втория и третия. Ама що втория не скочи, ама що па третия не скочи. Аз затова никога не съм бил привърженик на зоновата защита. Никога. И ето тази зона доведе до така лек гол, по-точно лесен гол за Локомотив София. И идва един куриозен автогол, който направя аз. Случва той се. не е виновен защитника. Да. Там грешката е изцяло на вратара, но се случват такива неща. Случва се, да. Лошия терен, защитника даже не е връщал. Да. Грешка на вратара просто. Подцени нещата, не можа да си сложи... Това е Сашо Любенов, нали? Сашо, да. Той е добър вратар. Да. Просто случи се. Да, Хубаво, че случи се. отбора го подкрепи, че тази грешка е така, как да кажа, мина в графата малки бели. Да. Защото при друг резултат и Добруджа с 11 човека можеше да коства Сега скъпо. те питам нещо обаче. Бе. Айде се върнем, малко само върни назад. Гледай сега първо с крак, какво прави? Туф! Ей, как е оцели. И после с глава пак. Не, виж, това е с крак, гледай. Замахане насам. Ма другото, той с главата, тя го удра по главата. Да. Накъде я бута? Да не мислиш да ми кажеш, че иска да върне на вратара. Да. На некъде Просто ръчка, го да- ни с крак, ни с глава. Удари го по главата. Това е цялата работа. Аз не го обвинявам, че автогол е заради него, но неадекватни като цяло такива технически движения на Мбидунга. И може би Локомотив, за да играят много силно на Герена, беха без нито един чиран в защита. Не знам дали забеляза. И седяха доста добре. Независимо, някой ще каже 4 гола. 4 гола, те дойдоха последните 15 минути. Автогол и така нататък. Ама нека да кажем, че Илевски ги беше сложил на страхотен натиск. И предпоследния матч Локомотив Пловдив, тежка катастрофа вкъщи срещу Тук 48. въобще не съм, даже и репортаж не съм гледал. Дай да видим Тежка репортаж. катастрофа 0-5 след хубавия матч с За мен е Лудогорец. неочакван този резултат. Да. Е неочакван предвид на положението на двата отбора. Локомотив по ден без загуба до сега. ЦСКА 48 с няколко загуби в началото. Измъкнаха се последния матч, но тук много нелеп автогол. Това е 13-та минута. Много нелеп автогол. Подредбата то не може да излезе сам. Този обаче нищо не го оправдава сега. Такова да си я вкараш в вратата, той да я пусне, тя ще мине и ще замине от другата страна. Да изчисти адекватно. Не е добра ситуацията при този гол. Не, добре, въобще Локомотив май не играха по начин, по който играха в Разград. Каква е Аз причината? мога да сложа в графата лоши мачове за тях. Ето, тук И тук пак автогол, рикошет, два нелепи гола, които получават. аз не видях как влезе. Видях, че влезе въгъл, ама от рикошет ли е вратаря ли е От изпляска, рикошет не в знам. защитник. Сега ще Може го да видиш. видя. Да, от защитник. Аз мисля, че вратаря е ударил. Това е нещастие. И Да, бе, като тръгне нещастие. матча с два автогола, нещастието Да, бе, нещастие няма пълно. спиране. Гледай се, тя няма... Вратара нищо не може да направи. Добре е покрил вратата, ъгъл, всичко, тя влезе. Пребира се с два автогола, искаш нещо да направиш, И в веднага началото на второто трета, си. четвърта минута, нокаут. Появи се и диалог, че тук аз мислех, че е командировка някъде първите мачи. Че си е заминал за родината. Да, мисля, че се е прибрал някъде. Появи се, той е добър футболист, не имаме съмнение. Но беше нещо се пусна от хорото, сега ето го, важен гол. И тук първата от двете доспи. 200% доспа. Коментара е излишен. Гол, браво. И още една доспа. И това е безспорна доспа. Доспите са безспорни. Не знам какво спори играча с черните ръкави, ама е безспорна. 5-0 за ЦСКА няма какво да коментираме. И отиваме на Гвоздия, където мисля, че ще имаш много какво да кажеш. Ви сега, всички сигурно чакат да кажа някакви много лоши неща, да нападам то, да нападам оне. Аз ще бъда ще гледам да бъда възможно най-обран. Безспорно, най-слабия матч на Левски от началото на годината. Безспорно. Това няма. Ако някой иска да ми каже, че Левски са играли добре или че имат по-слаб матч, аз казвам, че нямат по-слаб матч. И като сложиш нещата на кантар и Лудогорец нищо. Лудогорец без положение, матч си отива 0-0. И то гол, за който после ще говорим много, но положенията липсваха. Положенията беха изключително малко, като това, което се случи на терена като цяло. Това е обобщението.
един абсолютно равностоен биткаджийски, такъв зверско биткаджийски матч, в който преобладаваха единоборства, ръчкане, бръчкане и така нататък. И много малко като качество, качествен футбол. Предвид на, като казвам качество, да има комбинации, да има ситуации, да се направят добри атаки, да има нещо. И двата отбора много повече мислеха как да не допуснат грешка, защото една грешка може да реши всичко, отколкото как да вкарат гол. Особено Левски, което аз от тук нататък ще кажа това, което имам като критика за Левски. Оттам ще мина за другите неща, които трябва да се казват. Сега, първо да кажа, нека да поздравя Лудогорец за това, че победих. Второ, да ги поздравя, че аз се обаждах там преди два и видях, че хората в Лудогорец са наистина с европейско мислене, хората, които работят в клуба. Каква организация да ме посрещането на мене и на хората, с които бяха около мене екипа, беше повече от добро. Всичко, което беше на европейско ниво. Тук пропуски, заповядай, ние така уважаваме те, държиме на тебе, да, знаем, че си от противниците, което е едно перфектно отношение и го пожелавам навсякъде да се случва. Посрещнаха ме по най-добрия начин и така нататък, за което ги не се съмнявам. Някой ще каже, това са нормални неща. Да, нормално е, в България, като знам, че на 90% са ненормални. Тук казвам, че тия хора, поне Европа ги е научила на тежка цивилизация. Така че мисълта ми е, че всичко до там си беше нормално. Другото, Лудогорец победиха, но според мене, аз мисля, че и те самите много не си вярват, че нещо може да стане тази година. Искат, но не си вярват. Фърлят от това, което чувам, луди пари наляво и надясно, нека си ги фърлят, техни са си, имат си ги, харчат си ги. Но, моето мнение е, че накрая си теглят чертата, ще видят, че са ги фърлили в канала. И това, което съм убеден, че ще се случи. Оттам нататъка, какво мога да кажа няколко думи за Левски? Лош матч. Лошо изигран. Всичко, което можеше да се обърка във всякакъв спортно-технически план, ние го объркахме. Според мен, няма да правя подробности. И състава не беше това, което трябваше да бъде. Тактически план аз не видях ние как искаме да вкараме гол. Моето мнение е, че при 12 точки разлика и при такова видимо надмощие в момента на този противник, спокойно може да играем, и аз го казах, че искам да играем, дори да загубиме, да ни е кеф. Може би се предпочете другия вариант. Мани кефа ние да вземе една точка, да свърши паресото. Може би да е така. Обаче във футбол има неписани правила. Когато тръгнеш да играеш грозно за 0-0 или примерно да не правиш нищо достатъчно от това, което ти имаш сила, да имаш нещо в атака, винаги следва наказание. И ние, синия отбор, не направихме нищо в атака. Първо мисля, че ние не се постарахме. Всички мислеха 99% за защита и 1% нещо, ако се случи напред. Което аз не го приемам. Не го приемам за вариант за Левски, защото Левски има футболисти да играят друг футбол. Другото нещо, най-лошото, за което не го приемам, най-силната причина. Ама ние се видя, че ние два пъти така играхме и два пъти загубихме. Ушким за 0-0, ушким да ги клатиме, ушким. Те ни биха и двата пъти по 1-0. И сега трети път. Значи ние полука не си взимаме. Докато за Лудогорец мога да кажа така. Първи сезон те на Герена дойдоха, Левски ги намачка, нямаше късмета да ги победи. Намачка ги, надигра ги, ма те втори път не играят така, да се приберат сляпо и да чакат и избутаха играта напред, държаха някакъв що годе контрол, или по-точно, айде да кажем 55 на 45 като контрол на играта и повече това нещо не се допусна. А ние не се опитахме това, което направихме силния път, първия път, да го повториме някъде в тия три матча. Което не е, как да кажа, не е добрият атестат за представянето на отбора. Не за отбора, за представянето в този матч на отбора. Като сложиме в контекста, че ние за първи път аз виждам Левски да отстъпи в борбата. Ако се направи една статистическа равносметка, ние загубихме 70% от първите топки, което е за мен изненадващо. Ние загубихме много първи топки. И в дефанзивен план, и в средата на терена най-много, и така не допринесахме борбата, да може би той затова дойде малко по-сериозното пребиране, защото ние не можехме да овладеем, не печелихме първата топка. И когато не печелиш първата,
то е нормално втората да втяхне при защото ние до първата не се прибирахме. Не се допирахме въобще. Не да я спечелиме. Страшно много единоборства загубихме, което е за мен е, така бих да казал, можел да кажа най-сериозната изненада. Ние до сега от никой отбор не отстъпвахме. Не? Борба отзаде и защитниците ни в средата на терена загубихме доста така от един противник. Нали, ако дойде някой отбор такъв, как да кажа, як физически такива, някой, дето им викаме ние дърводелци, биткаджи, некъде да се бият с нас, окей. Ама от отбор, който е като нас изграден от, бих могъл да кажа, от такива футболисти, които са като нас горе-долу, не е нормално. Не е нормално ние да го загубиме, което на мене не ми, така или по-точно не ми хареса това нещо, че нещата не беха в руслото, в който Левски иска да вкара матч. Когато искаш да играеш такъв матч, биткаджийски, трябва да печелиш битката много повече. Трябва да си убедителен в битката. А ние не направихме нищо напред, загубихме битката. Което трябва да си го признаем. Нали? Че загубихме просто повече единоборство. Пак казвам, всичките неща, като теглиш кантара, матча нямаме право да го губим или той няма как да се загуби. Късмет отново изневери, в смисъл, че противника без положение с една ситуация ни вкара един гол. Ние не имахме нищо, което е по-лошото според мене, че в един матч, който нали, отиваш и искаш нещо да направиш, да нямаш нито едно положение, не е окей. Абсолютно не е окей. Да, реалният резултат е 0-0. И може би щехме да бъдем... Настроението щеше да бъде друго, приказките щеха да бъдат други. Всичко щеше бъде по коренно различен начин. Безспорно при едно 0-0. Но въпреки всичко, нали, слагаме кантара и казваме, Левски не игра добре този матч. Слаб матч за Левски като качество. За първи път отбора аз не го виждам така неуверен да иска да победи. Да иска да не загуби. До сега всеки един матч Левски излизаше с идеята да победи. Сега просто не се виждаше как иска да победим. Ма били, виж, подаване в финалната третина. Левски има 9 от 19 точни, Лудогорец има 45. Ами, защото те бяха по-близо нас, не се бяхме прибрали и другото нещо, ние имахме много ситуации, фанахме на контратака няколко пъти и правихме много груби грешки. Да. В офанзивен план 0, отбора в офанзивен план е не 0, минус. Ако е 0 оценка, значи ние сме в минус. 19 общо. Не бе, безспорно, че са малко. Не само и не са добри. Безспорно е това нещо. Няма коментиранията. Коментар е излишен. Другото нещо много от, как да кажа, от статистиката, независимо, че с 10 човека се промени в последните там 15-16 минути, след като нали, сложиме гола и продълженията. Те са гола 82 ли, 81 ли, коя не знам. 5-6 минути, 6 минути. Значи 16 минути. Много неща, защото отгоре вече път тогава се прибраха и развалиха матча. И така или иначе... Понеже сме за гол, има много коментари. Светло ти е син и понеже много хора, които чето коментари, обвиняват Светло, че не се намесил добре. Аз казвам следното нещо. Слушай, казвам, не е вратарски гол. Това не е вратарски гол. Но вратара може да се намеси по-добре. Ерик Маркус. Удар на Маркус, гол! 80-та минута, Лудогорец е напред в резултата. Това е истината. Вратарски гол, ако е вкара някъде в средата него. Изпълнението е перфектно и превъзходно, но той може да се намеси по-добре и по-рано да вземе позиция. Аз не го оправдавам. Другото нещо аз съм му го казал. Аз и снощи, като го чух, му казах, викам им да знаеш, че тази топка се вади. Виждам, че го боли криво, аз съм честен човек и казвам. Лоша стена. Не знам защо са сложени на стена, като знаеш, че предния матч имаме двамата най-ниски души са на стената. Не знам какво се случва с тази стена. Това пак е негова грешка. Ако има някаква грешка е там. Но, виж, има хора пред него. Тази пак, ако я центрират и я вкарат, пак ще е виновен. Така че, с моето мнение, че трябва да направи една крачка. Не е не е превъзходното му движение на вратар. Да се опита да извади. Не знам защо не успя. Но моето мнение вече отиваме на другото нещо. Такъв гол не трябва да има, защото този фал е авантюра на един гелосън, зализан. Ето, младеж, ето, младеж. То е несретник. Кой го намери, къде го намери, но аз почвам оттам. Този е пратен от господари и някой, които са му казали какво да прави. Значи аз затова казвам, че моментално след този матч, който е,
целият футболен съюз трябва да си подаде оставката. Защото ние си мълчиме и си продължаваме. И аз ти казвам, ескалацията ще избие някъде. Няма шанс. Не може той да дойде се подиграва, да се гаври с Левски. Утре се гаври с ЦСК и никой да не му каже нищо. Стига, бе! Да ми правите някакви пресконференции, да ми излизате да ми говорите глупости. С нощ съм говорил с 4 съдии. Всички да ми казаха, този безхаберник, некадърник обърка всичко, което може да обърка. Ама го обърка в едната посока. И сега какво? Ще мине метър пак. Пак ще мине 8-0, ще го пратим на другия матч във Вара. Ай, стига! Какъв фаул свири тук? Какъв фаул свири? Питаш ми 80-та минута. Като предния матч е станал Лудогорец, вкарали в понеделник гол там. От същата ситуация. Какъв фаул свири? Какъв е този червен картон? Значи, аз за това си запазвам. Понеделник ще извада. Говорил съм с хора от Левски, дано да не ме подведат. Да взема всичко. Значи той има над 20 грешки в полза на Лудогорец. Над 20, не е над 2. Първото по време ще кажа. Има 3, не един, не два, 3 аута, той дава 3 корнера. 3 аута, той дава 3 пъти корнер. Ти знаеш какво някой ще каже какво е корнер. Значи, че когато се играе един матч така и е равностоен, ти 3 пъти един отбор го набутваш тук. Значи поведението на играчите от Лудогорец, те само дете му фанаха ушите да го бият, бе. Те го нападаха, те го правиха, той се прави, че не ги вижда. Първият фаул на Кандем, картон. Гониха го Търдим в първото по време 20 метра, 30 метра го гони един, спъна го отзаде, няма картон. Че той на Реси беше за 3 червени картона, не за един. Провокира, мачка, този тук, бе. Взела публиката, спира, защото публиката дразни публиката, виж какво прави, жестове. Значи, и гледа какъв червен картон дава. Ами оня другия красавец от Пловдив. Какво прави с червен картон? Я ми кажи. Иска да му вземе топката. И той падна. Тук и той отива, виж го, бърза. Защото е 0-0, да пази резултата. Той да застане на гол линията шпагат да направи. Той е несретник. Да застане на гол линията шпагат и да прави. Бърза червен картон. Няма вар, гледай. Гледай го. Ама този е завършен. Аз знам. Този го тикат. Знаеш кой е проблема? Че всичките тия смешковци, дето сега викат младите, тех някой ги бута. Бута ги нагоре и после им е господар. И на тия господари отгоре, като им се обадят и те са готови да направят чудеса. Те не мислят за утре, те мислят днеска. Как да се задържа днеска. И знаеш какво знаят? Че никой няма да ги накаже. Отзад да седат господарите, ние сме си го... Бутай! И ние си правим пресконференции. След утре ще издай Сашо и какво ще ми каже? Ма тук прекомерна сила, полупрекомерна, непрекомерна глупости. Сега, нали знаеш, ще го защитат сега? Да. Ще кажете, ма тя има тук удар. Ти гледай, пусни фаула, моля се, дай фаула. Той има фаул за Левски, бе, човек. Този го бута с ръка, виж, той няма никакъв умисъл да играе с ръка. Сега, тук ли е фаула? Фаулът за гола. Нямам го фаул за гола. Аз за това ще го извада. То няма фаул. Тук няма фаул. Ако има фаул за Левски. Бута, никакъв, измислица. Ама те са, виж, 1, 2, 3, 5, 20. Вердон отиде на един корнер тук, тук на тази врата, па блъсна един, па блъсна втори, той ги вижда и го вика и му се кара. Абе, червен картон, бе, нещастник, като вадиш тук червен картон. Нещастник, червен картон. Нещастник. И сега ще го защитиме. Ще кажем, пак ще покаже Сашката и ще покаже. Ама това не е прекомерна сила, полупрекомерна, антипрекомерна, не знам какво. Глупости. Правят хората на индианци. И аз тук едно нещо казвам. Аз умолявам ръководството на Левски наистина този път да вземе някакви мерки. Някакви мерки, ако не вземе, първото нещо, което трябва да се вземе, мачовете Левски от Лудогорец до края се свират от външни съди. Ясно, че тук всички са зависими. Натиснати са, зависими са, идват. Ние не взехме мерки. Първият мач за купата ни полухапа, втория ни отрепа и сега вече ни довърши. Колко пъти може да си мълчиме? Какво мога да правим? Да викаме, младия, стария, тоя, не стига, бе. Той ни почна Гедженов от Герена. Колко мача мога да изтърпиме? Ама ти нали знаеш, че тази публика някой път ще изкукурига. Тя не контролируема. Не може нито ръководство, нито футболисти да спрат. Защото всяко нещо има някаква граница. В момента, в който разликата се стопи още... Тя няма се стопява повече. Спокойни бъдете. Ще се стопи, бъди спокоен. Не бе, ти бъди спокоен. Сега ти казвам. Левски със сигурност ще стане шампион и ще стане с по-голяма разлика. Сега са 9, ще стане с двуцифрена разлика. Сега ти казвам, вие важен матч не сте спечели. Ще спечелим. Без важен матч вие шампиони не може да станете. Безспорно. Имате още 2 мача с Лудогорец, ще станат 3 точки. Да, ще станат. Имате мачове с ЦСК, ще ви бият още 2 точки. Да, те всеки път ще имат късмет без положение по 1-0. Добре, бе, глупости не ми се слушат, бе. Гледай класирането и се радвай. Също го пусна класирането. Левски ще станат шампиони, това е сигурно.
Само, че ексцесиите могат да станат по-големи при други ситуации. Аз ще ви питам вас, като ви дойдат април месец и май месец, 2 мача за купата и 2 за първенство, се борите за второ и трето и кой ще иде за купата. Там ще ви питам Судогорец, вие как ще се оправите. На вашия кръп ще дойде, не на нашия. Аз ще ти кажа какво ще стане. ЦСКА ще се класира за финал за купата, отгоре ще спечели мачовете за първенство. Това ще стане. Едните с дървени медали и другите, защото ЦСКА ще падне тогава на финала, а те ще станат трети. Отгоре ще стане шампион, така че... Ще стане шампион на хокей. 9 точки, 2 мача отгоре стават 3 вие сте ги загубили. Няма фантасмагорите, глупостите не ми се слушат. Искам да бъдеш сериозен, да мислиш сериозно. Погледни Левски колко... Имат 4 загуби от началото на сезона. Погледни колко загуби. Вие важен мач не може да вземете, бе. Ама ще вземем, спокойно, вие не се грешете. Вие те ще загубят от леките мачове тогава. Добре, кой важен мач виж колко са мачовете, които Левски не... Виж колко са победите на тия и колко са победите на тия. Те се дигнат. Се дигнат. Кога? Някой друг живот. Се дигнат, да. За 15 май. Да, ще се дигнат. Ще се дигнат спокойно. Виж, аз не съм притеснен. Аз лично не съм притеснен. И се надявам всички лескари да не са притеснени. Сега от всякога отбора има нужда от подкрепа. Още понеделник всички, които обичат Левски и които са за Левски, моето си е предание, аз мога да си кажа каквото си искам. На стадиона, помагайте на Левски, дай да си свършиме работата, да бъдем щастливи. Всички, аз съм убеден, че следващите 2 мача с Берой, с гости и Локомотив Пловдив, като се вземат, всичко си дойде на местото. Лош мач за Левски и безобразно съдийство. Поредно безобразно съдийство в поредицата мачове Левски Лудогорец. До сега искам да видя един матч, някой съдия да дойде на матч Левски Лудогорец, да има 2 спорни ситуации в матча и да реши едната за едните, не двете за Левски. Едната за едните, другите за другите. До сега всичко се решава само в едната полза. Не знам как става, случайно, нали? Нека си говорят. Къде е шефа на съдиите? Колко е близо до Разград? Ама били някой говори в футболните среди, се говори някаква война имало сега. Абе, на кого говорите? Фърляте пясък в очите, бе. Война имало, не знам какво си. Те си правят каквото си искат. Танцуват си, развяват си коня из центъра на терена и ние се правиме, че не виждаме. И правиме пресконференции, за да кажем прекомерната сила, непрекомерната сила, не знам какво си, не знам, всичко се защитава. Ай, бегайте, бе. Да ме викнат мене в Футболен съюз, да им кажа за 5 минути как всичко се регулира. Не се пообърне, се регулира. Той е въпросът да има някаква регулация, то няма регулация. Като няма регулация, значи ние си играем някакво първенство. Значи съдийският фактор в България се превърна в такъв да определя кой ще изпада, кой ще е шампион, кой ще играе в турнирите, какво се случва. Къде го има това нещо, бе? Нали, всеки ми говори, ние сме в Европа, ние не сме Шри-Ланка, където беше Косово или Албания, или... Ма те Албания са по-добре от нас, бе. Ние си решаваме някакви съдии, ама не съдийския фактор, защото за тия съдии седи някой друг, който им дава тласък и лице да си правят каквото си искат. Некадърници, разни ги обличаме във власт. Некадърници. Почват да ги учат, те ги почват от малки и ги учат на тъпоти. Как да са зависими от той, как да са зависими от доня. Не бе, научете ги да бъдат независими, бе. Да свират това, което виждат. Малко ако са интелигентни, некъде като усетят, че са нарушили единия кантар. Аз ти го казвам, този зализания, 3 корнера първото по време, как едното от срам, да кажем, че са 3 спорни. Как едното не казва, това е аут, а другите 2 са корнери. 3 от 3. И 3 са аут. Гарантирам ти, аз подписвам ти с 2 ръце. Гледам, аз ще ги извадя като такова. Па картоните, във всяко едно нещо, критерия му различен. Той се вижда, че идва обременен, лапнал една гъба и държи гъбата в устата си и не сме да изплюе. Аман! И ние викаме, сега ще викаме, ще дойде Футболен съюз, ама ние какво да направим, ама ние сега ще го защитиме. И я изпляска един, извади го веднага, ама по-късно. Ама той е бил изваден. Кой някъде си... Тия си прочел, чувам, че 1-2 били извадени. Тия си прочел някъде? Не. Като не си прочел, ние иначе ги пазиме. Изпращи го по-късно всички да знаят другите, бе. Кажи, наказали сме. Как, бе? И той съдя после да не го няма 4 мача, 5 мача, колкото трябва. Абсолютно. Да. И тази ситуация е разкошена. Ние знаеш какво правим, бе? Ние мишкуваме, бе, брат. Ами ние мишкуваме, сега не ми казай. Отиде съдийски наблюдател некой. Па те му звънат, докато напише оценката, му звънат 10 човека отстрани. 10 човека му звъннат. Ама така, ама това. Той почва, другото. И да е решил нещо да направи, те са го разколебали. Те, които са господарите отзаде, са го разколебали. И айде, давай метър, дай нещо междинно тук. Малко,
2 мача ще го скриеме във Варбуса и край. Какво е това нещо? Да, аз ти казах, то Кристиян Колев, ма той направи поредица от тъпоти и мачове. И ти му даваш вчера вара. Ето го, той има да се намеси една ситуация. Да викне да му каже на Кристиян, на Перея, няма червен картон. Да каже, няма червен картон. Защото той е видно, че няма червен картон. А ако това е червен картон, трябваше в този мач да има 5 такива. Защото 4-5 пъти имаш такива. Той Перея го стига. Абе, нищо, той иска да му вземе топката, той е взел топката, мина през публиката да ги дразни, иска да му вземе топката да бие център. Какво да направи? Да го прегръща. И отиде му изтъпанчи, той е червен картон. Аре бе, лабе Вара, кажи му, чай сега, това не е сериозно да подадеш за такова нещо червен картон. Върни се, остай го да играе. Обаче 1-0, ние трябва да пазим резултата. Ние тази цялата бригада, дет сме отишли там, ние не сме отишли за друго. Ние имаме задача 0-0 за Лудогорец и да си браним резултата. Знаеш ли, че той Гелосания, първото по време към 60-та минута, на една ситуация ми се стори, че дигаше ръка да му центрира да вкара някой гол с глава. Ужасна работа. Ужасна работа. Некадърници, безкаберници и мръсници. Не, аз казвам, първо са некадърници, после са безкаберници и накрая са усъвършенствани в мръсотия, което ние ги учат. Те хора, които са отгоре, отдето ги управляват, те ги учат на тия тъпоти. И знаеш, що ги учат? Защото ги пазят. Пазят ги, бе, издрънчи някой. Аз тук едно момче, мое приятел, иска на едно место, няма да казвам нито кой, нито къде. Иска да става съдия. Да, бе, добре, бутай. При 5 дена имал изпит за съдия и не издържал теорията. Аз го с компютър... Викам, слушай сега, моето момче. И го казвам чисто. Ако не ти се учи теорията на съдийство, не се фащай, бе. Утре ще дойде ситуация на мача, ще се извинение, ще осереш. Кой ще измие задника на тебе, на стадиона? Ще дойдеш, искаш да се качиш в горна група, ще дойде ситуация, там са по-високи нещата и ти нямаш решение. Ще направиш някоя тъпотия, после делегата трябва да те прикрие. Той трябва да направи друга тъпотия. Защо? Значи ти не заслужаваш нагоре. Взимаш учебника и ако не го иска, не да го изкълвеш, а да го изучиш всяка ситуация по ситуация, да питаш какво... Ама той имал много трудни въпроси. Хубаво. Съдийството е трудно. Ако искаш, фащай се. Ако ти е много трудно, продължай си по пътя там, учиш училище, младо момче си, работи си нещо, прави си, не се занимай с футбол. Ама като искаш да си вътре и ти да минеш метър, и ние сме готови, и евала, че комисията, независимо от всичко, го е скъсала. Сега викам следващия път, когато има, ако не си готов, аз обада в комисията, ще разбера коя е комисията и ще им кажа отново, не само да не те пуснат, този път са шутове да те изритат. И в долната група да не ти дадат мачо, ако не знаеш правилник. А ние сега какво правиме тук? Той го бутнал ли с протекция, да ти обяснявам ли кой на кой човек е, бе? А сега ако ми напише един лист, ще напиша всеки кой го е бутал, бе. Лист ми дай, ще ти пиша. Този е на този, този, кой зад кого седи. И ние се правиме на ударени. Дръж ми шапката. То за то Кристиян Колев, ама кай си го бил харесал. Абе да си го вземе от тег, бе, сега си го вземе в Унгария. Да му свири в Унгария на Чалга ли беше? Какво беше? Не, на Чардаши. Бати, чудесите. Ядосах се, аз се досах на няколко неща. Лош матч, когато сме го изиграли лош матч, безспорно не може да бъдем крайни в решенията, че още повече грешките са си наши. Много от грешките са наши. Аз, когато говорех преди месец-два на всички там, а пак последствие още повече, че Сангаре е незаменим за нашия отбор, всички ми викаха, ти си лута, ма той изпускаме, няма го Сангаре, ние не можем да идем в атака. Сангаре ще я спре, ще се завърти, ще се обърне, ще излезе, ще натисне 2-3, ще направи. Перея влезе, все едно са го замали на автостоп. Перея както влезе, не знам, на такъв мач да влезеш по този начин, не знам. Аз съм оплашен. Най-съм оплашен от това нещо, че и не е добро и представянето на всички други атакуващи футболисти. В този матч специално, ама на някой вече във втори, трети матч представянето им е под нивото. Хубавото е, че ние имаме играчи. Имаме играчи, които първо могат да ги замениме, могат да влезат и да решават нещата, но видимо е, че така или иначе една важна единица като Сангаре ще отсъства, дано да има
промяна в играта и в представянето на другите ни нападатели, на отбора като цяло. Аз твърда, че нападателите в някои моменти стават жертва на представянето на целия отбор. Ако те не са подкрепени от другите футболисти, няма как да стане. Същото е обратното. Играта в защита много е зависима от нападателите. Когато ние говорихме на мача с Локомотив София и 1000 души стъпанчиха една глупост, ама класическа глупост, че играта в защита на отбора била, не е вярно. Ние получихме 3 гола, когато топката е наша и офанзивни наши играчи загубиха топката и не могат да се приберат. Какво са виновни защитниците? Ние разиграваме, че и трите случая Бала направи 3 страхотни грешки. Грешки, които не е лоша игра на защитата. Лошо представяне на един играч от офанзивния план в разиграването, което пострада отбора. 2 пъти нямаше как да се реагира. Което и 3 пъти, не 2 пъти. Третия път, първия гол малко се позавъртяхме, имаше нещо, но 3 грешки са такива. Така че представянето не само за Левски, за всеки един отбор. Не може само защита и не може само атака. Този матч не играхме добре в офанзивен план, но като цяло отбора ни в офанзивен план има още доста какво да се желае. И има, пак казвам, според мен не отстъпление, но има така слабости, които бяха поизгладени в хода на първия сезон, има сега да се появяват. Аз съм убеден, че ще се намерят нещата и ще се оправят. Другото нещо, в което искам наистина да кажа, че сега трябва наистина да сме по-обединени. Да не се обвиняват играчи, да не се обвиняват треньорите. Да, случило се. Надяваме се, че аз лично се надявам и смятам, те са го показали, че могат да реагират. След лоши резултати и следват подобряване и на резултатите на играта. Надявам се, че отбора ще се мобилизира, концентрира, събере и ще направи това, което всички искат, да се върне на победния път. Футбол е интересна игра, футбол е спорт, който е за забавление и така може би за радост. Ние в някакви моменти го превръщаме в някаква така чудовищна война, която не е нужно да има, но нека кажа, според мен тази война тя най-много се превръща от хората, които управляват футбол. Това ние го правим да бъде така, да има омраза, да има злоба, защото позволяваме на някой да се качи на главите на другите, да си прави каквото си иска и оттам нататък отдолу да има напрежение страшно. Чувам сега, аз чувам и от други места. Спартак, Варна не им издържали вече нервите. Оня ден бяха готови да влезат, ще ги губят, ще ги накажат, защото някой казал, че всичко било също Спартак. Ама не може наистина ние да си избираме кой е. Оставете да се решава всичко на терена, Може този отбор да няма пари, може този отбор да има проблеми в съблекаването, може да има контузени, може да има всичко. Ама не може някакви странични фактори, съдийства, съдийчета и тем подобни пратени от някой да решават съдбата на първенството. Няма как да се случи. Не само на това. И на другото. В Б група ще бъде долу също. Какво мислите, че няма да бъде долу също? В група някъде ще стане такова. Детските турнири се правят някакви турнири, там се бият, се ядат, се кълват се съдиите, то родител, ония родител, някакви родители има, които изкукуригат. Това се заражда отгоре, приятелю. Ако горе има мир и любов или смисъл, всичко е горе на верното ниво, на верното русло и колата си върви права по магистралата, долу дали някой по кривите пътища ще прави така? Мисля, че казахме всичко. Ако имаш още нещо да кажеш за финал и да ходим към прогнози. Нямам какво да казвам, аз така, няма да казвам. Така, да почваме наново съботните прогнози. Ето първия матч. Първия матч е силния матч за деня или по-точно твърдия матч за деня. Янтра Спортист Своги. Добра е формата на Янтра. Първия матч загубиха 3-2 от Хебър, но нека кажем, първото по време е 3-0 за Хебър, второто Янтра взима 2-0. И оттам нататък, след като това по време е 2-0, 4-0 срещу Етър и победа в Дупница 2-1 на тежък стадион. Спортист са с катастрофална загуба 0-3 от Фратрия вкъщи. Първия матч добре, но моята информация е, че Спортист не е толкова силен отбор, колкото финишира като първия сезон. Дай прогнозата. Единица твърда, според мен 1,50 ли е? 1,49 е паднал, беше 1,50. 1,50, значи 1,49, пак е в графата 1,50. Подарък, според мен, че Янтра ще победи в домакинския матч. Още повече
Дистанцията малко се скъси, седат на близко до Фратрия, след като Фратрия първите 2 мача не победиха. Колко е? 5 точки ли е разликата? Между втори и трети. 6 точки са свратили. 6. Значи 6 точки. Още едни загубени точки на Янтра, предвид, че и Фратрия е домакин в този кръг. Да направи един равен матч, 8 точки вече няма стигане. Могат да живеят. Янтра все още с някаква теория, че може да се добутат до второто место. Давай нататък. Два отбора, които Миньор почна добре точка в Бургас. Загубиха от Хебър 0-2. Все мачове андари. Марек загубиха от Янтра 1-2. Малко неочаквано. Аз там очаквах, че матчът ще се реши с един гол. Един гол имаха, те вкараха, после немаха положение. От 2-1 матчът така или иначе заключи 1-1 направиха в Фратрия. Аз мисля, че един много тежко биткаджийски матч с много малко положение. Не е в брилянтно състояние терена на Миньор. Прогнозирам минимална победа за Миньор. Нещо от рода на 1-0, а другия ми резултат при всяко положение е някакъв вариант на 0-0 или нещо, най-много 1-1. Такова нещо ми се вижда на мене. Реал Сосиедад играха през седмицата мач с Билбао за купата, тежък. И предвид на това нещо, пък Атлетико вземаха малко въздух да немат матч. И мисля, че преимуществото на Атлетико в тази ситуация е доста добра. Гонат класиране между трето и четвърто место и една твърда единица за Атлетико. Още повече последните 10 мача между двата отбора има 7 или 8 победи за Атлетико, така че пълно превъзходство за Атлетико във всяка вариант. Майнц, Штутгарт. Тези последните 10 мача 8 пъти са под 10 корнера и половина. Тези от последните 9 от 9 и помежду им от 9 мача, помежду им 9 пъти имат под 10 корнера и половина. Абсолютно и в сегашен вариант, и в история под 9 корнера. По принцип статистиката, която я цитираме на 10 корнера и половина, такава е вада, не мога да извада на 9 и половина, но аз предпочетох 10 и половина, 1,50 и нещо, да намаля още един на 1,85 по-добрия коефициент и смятам, че в този матч ще е тегав такъв труден и затова малко под корнери. Унион Сен-Женуа срещу Генк. Първия срещу Генк мисля, че са 6 или 7 в класирането. Мисля, че Унион Сен-Женуа вече се така абстрахираха от Чемпионска лига, излязаха, гонат първото место, Брюше на точка за тях. Трябва им този матч на всяка цена, не иска да изпускат парата. Поредицата им от последните 8 мача имат 7 победи над Генк, където ги фанат, там ги бият. Така че отново очаквам, че Унион Сен-Женуа ще победат Генк на 1,67, доста добър коефициент. Спортинг Брага, Спортинг Лисабон, четвъртия срещу втория. Дигнаха много нивото в Спортинг Брага. Много дигнаха нивото от това, което беха в началото, клатушкаха се 9, 10, сега вече са четвърти. Влязаха в тази прословута четворка, там където по принцип след Спортинг, Бенфика и Порто им е местото, където е било винаги даже. Моля? От последните 9 мача имат 7 победи. Да. И аз мисля, че ще вкарат гол, но и Спортинг всеки матч карат гол. Така че гол на този матч ми е прогнозата. Мисля, че ще бъде... Няма да бъде като Левски Лудогорец да се джаскат само, ще играят по-такъв динамичен футбол и си вкарат гол по един гол на 1,81. И последните 4 мача подред са си вкарали голове. Тук има 2 на 2, 1 на 1, 3 на 1 или нещо от това. Последните 4 мача са гол-гол. И изненадата, като изненада, два отбора горе-долу средата. 8-я срещу, мисля, че Майорка са 15-ти, 3,75. По-предното класиране дава някаква илюзорна такава ситуация, че Осасуна е по-фаворита в матча. Аз мисля, че Майорка играят успешно навън и един хикс на 3,75 ми се вижда реално за съботен подарък. От мен, ако мога ви дам подарък. Неделя. Първия Сантандер срещу 10-я Кордоба. За мен Сантандер е един изключително домакински, силен домакински отбор. Много силен домакински отбор в секунда дивизион. Гонят си първото место. Аз си мисля, че те наистина ще са първи на края на класирането. Приемат един Кордоба, от който от последните 6 мача имат 5 победи и 1 равен. Така че домакинското преимущество, традициите срещу този отбор ме кара да дам една твърда единица на много висок коефициент. 2,07.
Мач за купата на Англия, FA Cup. Първодивизионният Фулъм, който е добър домакин, много добър домакин, също един отбор от Саутхемптън, който е във втората половина на Чемпионшип и неубедителен гост. Той също е по-силен домакин. Една единица, независимо, че купата имат друго значение, мачовете, друга стратегия. Аз съм за една единица твърдо на Фулъм на 1,57. Чемпионшип. Куинс Парк срещу Мидълсбро. Мидълсбро са си втори и си се борят за това първо или второ место, което им дава директна промоция за премиершип. Знаеш, разликата в парите между Чемпионшип и Мидълсбро сме говорили, че когато има бараж, той е най-скъпия бараж между Чемпионшип и премиершип за третия, примерно, който стои. Аз съм категоричен, че този матч ще има голове. Куинс Парк също са един отбор, който в домакинските си мачове гледам, че почти всеки матч в домакинството си прави гол и очаквам този матч за или гол или над 2 гола и половина. Някакво 3-0 не го виждам. Мисля да го дам над 2 гола и половина и гол, ама за всеки случай да се застраховаме на 1,9. Втора Бундеслига. Карлсруе срещу Динамо Дрезден. Като статистика се дава, може би, най-твърдия овър. Нека да кажем, че Карлсруе са в поредица от домакинствата от 8 са им овъри последните мачове, а Динамо Дрезден последните им 6 мача подред са овъри, така че отново над 2 гола и половина на 1,66. Лион, след като беше в една серия от 13 поредни победи в първенството, я докара до 2 поредни загуби. Загуби 2 пъти подред и ето един, според мен, е доста подходящ противник в лицето на Париж ФК да победат и да се върнат на победния път. Още повече, че в атрактивен план имат, в традиционен план, искам да кажа, имат доста повече победи и са Лион абсолютният фаворит този матч, единица на 1,7. Много добър коефициент за мен. Аз чаках тази единица да не е повече от 1,45. Нидерхаза Спартакус срещу Ференцварош. Това е отбора, който игра срещу града, в който Левски игра. Матч с един невероятен стадион, един добър отбор. Левски игра с тях на подготовката в Анталия. Не ми се сториха толкова убедителен отбор. 0-0 завърши матча, но Левски ги надигра много, независимо, че му беше първия матч. Срещу един видяхме колко силен отбор на Ференцварош. За мен Ференцварош са хегемон и не са първи в момента. Гонат първото место, нека не забравяме, продължават турнирите. Един момент, в който срещат един отбор, който беше предпоследен, сега се е излязъл вече последния и предпоследни спадат, те са едно место отгоре. Но след матча с Ференцварош мисля, че мога пак да са долу в зоната на изпадащите. Двойка на 1,64. Хайдук Сплит, Динамо Загреб за Хикс. Динамо Загреб излезе напред, 6 или 7 точки е преднината, Хикс на 3,25. Аз си мисля, че много хора викат, Хайдук да ги бие, да падне разликата. Не вярвам, че падне разликата. Мисля си, че и тук ще има един биткаджийски матч. Динамо Загреб показаха, че когато искат да играят мачове да не ги загубят, могат да ги изиграят да не ги загубят и аз мисля, че Динамо Загреб ще отиде там с стратегията да не загуби и равния матч е най-реалистичен за един Хикс на 3,25. Предния път игра с Иво, той е познал победата на Челси и Хикса на Ница, Ница за купата. Не, това е лудостица. Ница, няма такива неща. Сега играм купа на Франция. Купа на Франция, Хикс познава ли човека? Познава. Аз да ти кажа истината, единия матч, дето той го искаше, аз това иска да го играя и аз двойка. Обаче той по мен игра Хикс и ако играе двойка, хората ще кажат, тия уили са. Да. Аз играх първия матч Хикс, почна Локомотив Пловдив. Да. Той вика, аз тебе Хикс. Почва и той каза двойка, аз викам, да не е двойка, давай да го смена Хикс. Двойка бе казал. Да, защото той с общ коефициент те бие при равенство. Що? Що? Защото аз съм ги сметнал този път. Да не кажеш, че лъжа. 2,55 по неговото... Иво има 3,40 по 2,55, е 8,67. Ти имаш 3,40 по 2,16, е 7,34. Какво не знае? Какъв Ориен? Как ще го познаем Ориен? Аз това вила Челси е разликата. Той другото го играл като мен, няма колко. Ориен, Ница, аз 16 пъти да ми каже този матч, аз не знам Ориен и Ница за купата, какво се случва. На един матч, питам го на един матч или на два, вика не знам. Ама иначе молби си дават. Той ти дава, ти му искаш. Това е, сега. Тук даже да ти кажа, аз не го приемам и за загуба. Като е 2 на 2, един Хикс и един знак, загубата е някаква
0,20 примерно. Да, загуба, защото сме се разбрали за коефициент. Справи сме се. Така че загуба си. Да, И отиваме следващите прогнози. Аз съм ги измислил. Пратих ти ги, ти не си ги гледал обаче. Не съм ги гледал, Обаче наистина, тук- защото нямах време. да, ги тук гледам. вече- Си ми ги пратил с нощи, аз пътувах. Да. Не, няма значение. Щом си ми ги пратил, пък аз съм си за моя сметка, не е твоята грешка. Ай, Давай. аз Аз супер. започвам. Ботевград Сарда. Да. Предния път ги биха, сега давай Хикс. Аз ще заложа на една двойка на Арда. Фрайбург, Байер, Леверкузен. Тук съм за Леверкузен двойка. Ще ги заболи корема. В четвъртък биха в Хамбург, тук не мога бият. Матч едно Хикс, само да го позная. Давай Хикс. Нов Хикс. Милан Интер. То няма смисъл да ме питат хората. Единица. Не го вярвам много, но единица. Какво? Дуе. Ще се обадя, Дуе. ще се обадя от Сан Сиро, Добре. като стане така. Дуе. Едно. Така виж как пръчета скачат. Да, хитафе бетисти си. Това каква е? Ма гледай, какви са коефициенти? 278. Да бе, аз не казвам, коефициентите си много хубави, ама казвам, че матч е голяма отрова. Отрова, да. Всичко му остане. Той е толкова троен матч, че няма накъде. Хикс. Аз и не, този път съм си по хиксовете. Аз ще дам една единица този път. Добре, давай Бенфика, И Бенфика, Порто. Ето тук съм за един Хикс. И аз съм за Хикс. Имаме ки. Да, закриваме това. Че, Искаш да го смениш? пиши ми едно на Бенфика. Значи Сме ти, еднакви. значи ти си едно за Бенфика, аз съм Хикс. Да. Добре. Ще ги бие Бенфика, защото да не ги бие. Приятели, хубава събота и неделя. Се видиме в понеделник. Обещал съм ви, ако получа това, което искам като материал, аз сам си го монтирам, да ви покажа много неща. Верно, сам си го монтираш. Защото на тебе, като ти кажа някои ситуации, ти ще ми викаш, ама няма ги тук, няма ги там. Аз искам да ми го дадат ситуациите, да ми дадат и ще кажа кое може да се коментира, кое не. Защото ако има нещо, което да не е коментируемо или примерно да сме си мислили, че е така, па то да не е така, няма смисъл. Ти си направиш видеото, това имах пред за монтиране. Аз ще направя видеото, монтаж, откъде да мога монтаж да правя. И даже Коси от Шри-Ланка не мога да го направи това нещо. Косо ще може? Виж колко ме кеф, че се върнал при нас. Той сега. Отслабнал гъв, пичага. Приятели, хубава и събота и неделя и живот и здраве вторник на ново.